Предишния епизод. Уволнена? Уволнена? Какво ти става? Уволниха ме заради теб. Ти си темата на деня. Чакай малко. Чакай малко. Чакам, получих стотици обаждания. Всички говорят за теб. Искам да поговорим за последния брой. Ужасен, кошмарен. Продава се както никога. Всички говорят за темата и за корицата. Как ще накараш Лола Падиля да се върне? Не, за това исках да поговорим. Моля ви, защо карате точно мен? Не се разбираме, ще изляза идиот. Не, няма да излезеш идиот. Ти си идиот. Върви да я потърсиш. Хайде. Не искам нищо. Помисли си. Ти също. Срамно е да се унижаваш така пред една жена. Защо не дадете поста на мен? На теб? Знам, че си много сърдита, но моля те, дай ми възможност да говоря с теб. Моля те. Ако Лало не се върне никога, какво? Ти си най-добрият ми избор. Лало се върна! Не те питах какво ще правиш с издателството. Аз Факундо. Факундо. Личи си, че те харесва. Да не кажа, че е влюбен в теб. Виж, ще кажа на Факундо. Факундо, записът беше хубав. Развълнуваме. Беше чудесен. Но аз съм тук, а ти там. Да, ти тук. Лола. Радвам се. Щастлив съм, че се върна. Диема Вижън представя Карла Петерсон и Лусиано Кастро. Nunca me consideré un especialista. Serie film La Lola. Mi cambio sé exactamente cómo sucedió. Mi corazón palpitaba cada vez que ese hombre se me acercaba. Участват още Рафаел Феро, Лола Бертет, Муриел Сантана, Августина Лекуна, Виолета Ортиз Бере, Виктор Малагрино, Науел Мути, Матиас Десидерио, Томас де ла Серас, Шела Кардала, Бруна Кастро и други. Радвам се. Много се радвам, че се върна. Благодаря. Толкова се радвам. Здравей, Грейс. Благодаря. Извинявай, но съм толкова щастлив. Щастлив съм, че се върна. Да. Чудесно. Благодаря за записа. Хареса ми много, развълнуваме. И добре, Агира ме убеди и приех. Мисля, че последния брой и връщането ти в издателството заслужава да го отпразнуваме. Е? Добре. Искаш ли? Да, ще изпием по няколко бири. Ще кажа на момчетата и ще отидем в бара. Имах предвид двамата сами. Няма да бъде лошо. Да, но знаеш ли? Ние закъсняваме. За къде? Имаме женско парти. И закъсняваме. Трябва да се преоблечем. Извинявай, Факундо. Но... Не, нека остане. Ще изпием по бира. Друг път. Друг път ще го поканим. Но ми се иска другия път да бъдем сами. Добре. Да, трябва да отидем да се преоблечем. Да се направим на красиви. Да. Добре. Аз тръгвам. Радвам се много, че се върна. Наистина се радвам. Добре. Чао, Грейс. До скоро. Права си. Влюбене. Започваше нов ден. Първата ми задача беше да помогна на Лола да се приготви за връщането си в издателството.
Добре, така. Чакай, чакай, не мърдай. Дай да те видя. Богиня. Истинска богиня. Ти си шефът на дом. Знам. Не забравяй. Дръж подчинените си на разстояние. На разстояние и най-вече Факундо. Ще отидеш и ще вземеш мястото си както подобава. Нали? Нали? Да, мястото на Лало. Да, да, на кой друг? Мястото на Лало. Чудесно, дай ми чантата. Какво маце? Ела. Така. Успех. Чао. Смей се. Другия път няма да ти махна каймак. Хайде, изпий го. Какво ще кажете за връщането на дивата? Мадонна се връща. Горе-долу. И тя е рус. Не, скъпа. Лола Падиля се връща в издателството. Не мога да повярвам. Петър ми каза. Снощи Гастон е бил докъсно. Била е много потиснат. Явно Лола му е взела мястото. Подробности? Знаеш ли подробности? Да. Знам. Агир е накарал Гастон да се извини на Лола. Невъзможно. Гастон никога не би го направил. Не съм сигурен. В крайна сметка Агир е помолил Лола да се върне. Казах ти, Гастон не. За вълка говорим... Тя ли идва? Не. Добро утро. Здравей, Гастон. Кого критикувате? Никого. Не ни е навик. Кафенце, шефе? Да, моля. Хулия, Тео, дойде ли? Не, още не. Когато дойде, кажи му да мине през кабината ни. Да, добре. А вие, по-малко кафе и повече работа, нали? Да. Да. Сигурен ли си, че Лола ще се върне? Гастон не е потиснат. Дали са ми излагали? Лола влезе решително в издателството. Елегантна, уверена в себе си, както само Лало би могъл да го направи. Днес започва нов етап за всички. И не само Гастон. Всички трябваше да я уважават. Искат или не, тя командваше. Ало! Кой е? Мелиса. Здравей, малката. Как си? Аз започвам работа. Искаш ли да дойдеш да си играем? Виж, имам доста ангажименти, но ще погледна в бележника си и ще ти се обадя. Е, ще дойде или не? Не знам. Дъщеря му ме търси. Лола? Много си елегантна. Отивам да си оставя нещата. Имаме събрание. Да. Малко ми е... Побързай. Да, идвам. Гастон? Ще ми кажеш ли какво ти е? За какво говориш? Знаеш за какво говоря? Снощи. Снощи в бара се държа много мило с мен. Много нежно. Показа се такъв, какъвто си всъщност. Уязвим. Уязвим? Грешиш. Снощи пинах малко повече. Може да съм казал някоя глупост. Ако е така, не помня. Сериозно ли говориш? На шега ли те прилича? За какъв се мислиш? Снощи не можеше да стоиш на краката си, още по-малко да шофираш. Закарахте у вас, утешавахте до 5 сутринта. Плачеше като дете в прегръдките ми. А сега?
Нищо ли не помниш? Извинявай, Виктория, имам много работа. Извинявай. Благодаря. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Извинете, Лола дойде. Има спешно събрание. Липсвате само вие. Подмазвач. Вече хукна да ближиш краката на Лола. Гади ми се от теб, гади ми се. Жени, всички са луди. Идваш ли? Не, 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 няма да дойда. Предай поздравите ми на Лола. Изчезвай. А Гастон? Защо го няма? Знае ли за събранието или не? Не го видях. Сигурно е зает. Зает? Да, предполагам. Докато работи за списанието, няма проблеми. Да. Да, да. Добре, искам да ви уведомя за новата организация, за реорганизацията на списанието. Имайки предвид успеха на последния брой, искам да продължим да работим така. В погледа на Факундо имаше нещо, което Лола не разбираше. Нещо непознато, което я изнервяше много. Възнаграждението. Добре ли си? Да, добре съм, Факундо. Ще бъде за всички. Ще продължим да работим така. Агире, искате ли да кажете нещо? Аз няма какво да кажа. Съгласен съм напълно и за да го отпразнуваме. Ще организираме тържество тази вечер. Мисля, че последния брой за връщането ти в издателството заслужава да го отпразнуваме. Добре. Патрисио, погрижи се да го организираш, моля те. Разбира се, шефе. Ще се погрижа за всичко. Господа, можете да се оттеглите. Шефката каза всичко. Моля? Моля? Факундо? Да. Искам да говоря с теб. Може ли? Да. Гастон предаде екипа си. Това не очуди никого, освен най-вярната му съюзничка. Какво ти е? Нищо. Нищо, добре съм. Заради Гастоне, нали? Не. Не, за глупости. Събранието, надменността на Лола. Виктория, аз... Не съм вчерашна. Ти и Гастон ходите отдавна. Не говори глупости. Обидил те. Соледат, извинявай, но моя живот не е като твоя. Аз съм много щастлива. Мъжът, когато обичаме в краката ми. Помогни ми, Соледат. Прегърни ме. Искам да ти обясня, защото има нещо, което... Аз не съм... Не съм такава, каквато мислиш, каквато вярваш, че съм. Не, разбирам. Не разбирам. Каква си? Не знам защо ме изнервяш така. Не разбирам какво искаш да ми кажеш, Лола. Не разбирам какви са тези обяснения. Да, да, да. Всичко е наред, Лола. Няма никакъв проблем. Аз те уважавам. Мисля, че си прекрасна жена и ти го знаеш, така че не ми обяснявай нищо. Искам да ти обясня, защото смятам... Не е нужно да ми обясняваш нищо. Не ми обяснявай. Трябва да занеса нещо на Гире, едни снимки. Да, всичко е наред. Събранието мина добре. Да, много добре. Да. Извинявай. Една фраза беше подходяща за случая. Не обяснявай необяснимото. Всяка дума на Лола объркваше още повече Факундо. Под дяволите! Ой, стига! Стига! Чуй ме! Чуй ме, Виктория! Не се разстройвай. Гастон е същият като Лало. Същият е. И ти го знаеш. Учил се от него. Да приключим с тази тема, защото няма да стигнем до никъде. Гастон, Лало, Гастон, Лало. Какво, Лало? Братовче ти е най-големият кретен. Защо? Искаш да знаеш? Братовче ти е от типа мъже, които спят с някоя жена и после я зарязват, без изобщо да им пука. Виждала ли си го да излиза с някоя по-дълго от една седмица? Зависи. За да вкара в леглото, може да му отнеме доста повече време. За това говорим. Но е хубав. Да. Много хубав. Да, да.
Да. Много хубав, чаровен, забавен, силен, снажен, секси. Харесва ли ви? Харесва ли ви Лало? Някой я излизала ли с него? Не, не. Но аз бих желала. Той е бик. Много е секси. Много. Всъщност имахме малка закачка, но аз му отказах. Съвсем категорично му отказах. Нима? Виж ти, не знаех. Ти излизала ли си с Лало? Аз? Не. Не. Не? Не. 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 Как да не си? Да? Не? Аз не, не. И това е добре, защото знаеш ли какви са Лало и Гастон? Нараняват жените, зарязват ги. А това е ужасно. Да, наистина е тъжно. Единственото, което причинява Лало на жените, е болка. Отивам да работя. Имам доста работа, а после... Да, да. Пак ще си говорим. Да. Да. Странно. Тя е странна. Да. Татко! Здравей! Какво става? Има ли новини? Идвай когато искаш, това е просто работа. Бос, не мога да повярвам, че е два. Два? Виждаш ли, капнала съм. Мама ме побърква. Защо? Какво и? Мама е зле, татко. Един ден е добре, един ден е зле. Но аз не мога да й бъда терапевт. Днес се заведох на шопинг, а утре трябва да работя. Права си. И ти си напазарувала. Не, тя ми го подари. Каква добра майка. Да, защото я придружих. Чудесно, Лола се върна. Хубаво, приел си я. Да, щях да бъда пълен идиот, да не я приема след успеха, който поженах. Правилно, радвам се, много хубаво. Викали сте ме, господина? Да. Успя ли? Справи ли се? Да, но не разбрах дали да запазя випа или целия бар. Какви хора имаме, какви служители, запази каквото трябва за голямо тържество. Ще има тържество, чудесно. Не може само да работим, трябва и да се забавляваме. Да, да, да се веселим. Така е. Колко е часът? 2:03, отивам да работя, стана късно. Голямо тържество. И? Намери нещо, нещо екзотично. Екзотично? Добре. Нещо вълнуващо. Да, да. Какво мислиш? Не мисля нищо, но ще се справя, ще се справя. Има... има един звероукротител, който прави невероятни неща. Има един мак, който пее, пее на фалцет, докато прави магии. Много е добър. Добре. Французин, прилича на китаец, но няма значение. Кукловод, маймунка. Добре, действай. Да, да. Да има всичко. Джуджета, кукловоди, всичко, всичко. Хайде, действай. Хулия ми каза, че искаш да говориш с мен. Да. Разбирам, че си минал на страната на Лола, след като идеята и пожена успех, предполагам, че аз нямам шанс никакъв. Не, не, не. Не съм. Не съм. Не съм на страната на Лола. Аз съм на страната на този, който ще ми помогне да спечеля пари. Затова исках да поговорим. Добре, какво е предложението ти? Не бързай, не бързай. След унижението, на което ме подложихте, ти и Агир... Не, не беше унижение. Не беше ли? Моля те. Снощи не бях много весел, но тази сутрин като по чудо се събудих малко по-добре. Да, да, съвсем малко. Последното, което очаквах, беше обаждането на един нов спонсор. И то конкурентът на този, който ни заряза вчера, след като се скара с Агир. Агире, да, да, какво искаше? Да рекламира. Изгаряше от желание да сключим изгодна сделка. Внимавайте, в този момент започва измамата. И ти ще го улесниш. Винаги го правя с компании, които са много щедри. Колко щедри? Последен модел. 0 километра. Умееш да правиш бизнес. Не знам защо реших, че може да те заинтересува. Интересува ме. Позна. Аз съм бизнесмен. Но трябва да внимаваме с Лола. Нали? Обмислил съм всичко. Лола може да е шеф, но има места, където жените, колкото и власт да имат, не могат да влязат. Да, но все пак. За кои места говориш? Оставям ви да си поговорите. Не, не, остани, остани. Ще си поговорим тримата. Върнах се. Да, да, разбрах. Аз първи се зарадвах. Така е, да. Чудесно. Радвайте се, защото
Докато се върна, искам да кажа, докато Лало се върне, аз и вие ще прекараме доста време заедно. Да. Може ли да бъдеш малко по-ясна? Струва ми се, че не те разбирам. Искам да кажа, че ще ми бъде неприятно да науча, че планирате нещо зад гърба ми. Но как? Как? Не. Ясно ли е? Напълно. Винаги си била съвсем ясна. Точно това ми харесва в теб. Чудесно. Разбрахме се. Да. Разбрахме се, да. Продължавайте да работите. Да. Да. Как си, Боги? Добре. Подреждаш ли? Да, избирам песните. Знаеш ли, не ти благодарих за документите на Лола. Благодари ми. Така ли? Да. Не помня. Хубаво е. Лола, твоята приятелка. Харесва ли ти? Да. Може да ни запознаеш. Защо? Не, за нищо. Аз вече имам любима. Така ли? Да. Знам коя е. Продуцентката на сутрешния блок. Онзи ден ви видях да си шушукате. Не. А коя е тогава? Любимият идва. Мама! Мамо, не ти се обадих, извинявай. Да. Не можеш да лъжиш, Грейс. Ало? Да? Организират тържество в моя чест. В чест на Лола. Това е чудесна новина. Да, но имам проблем. Какъв? Мелиса, дъщерята на Факундо, иска да отида да си играем. Чуй ме, не си на 10 години, за да играеш с децата. Да, знам, но тя е мила и иска да ме види. Лало, разбрахме се, че ще държиш Факундо на разстояние. Да отидеш да играеш с дъщеря му не е най-добрия начин. Добре, но как да откажа на детето? Не знам. Ти никога не си харесвал децата. Не се прави на луд. Ще измислиш начин да я откажеш. Това момиченце... Не мога да говоря повече.